как са дечки, добър дойде нови. Днеска снимам с Дами Йосиф. Днеска купиме по 20 карти. 200 денара. 200 денара да не връзка. Ей ги моите, не ги на Дамия. Намо. Ай сега гледаме кой че се... Няма връзка. А кой играч ще ни се пада дали, че има дупликати и кой е поя. Ай, сега я имам отворение едно, 0 дупликати. Сега че да го отворим деца. Айде, 3, 2, Еден. в срединка. Ти падна овия моя. Ще правим по-зами. Кай го тураш? Я! Ангел! Не, брат, ми се Едвард Гулерс! Добре са, добре. Халанд и Ангел Ди Мария. Прав дупликат. Халанд трябваше да го ставам. Чекай сега да го ставам, деца. Дечки, тетката ни кажа, ако има печат на картата, то значи дека Така. можеш да добиеш първо. Едно дето от нашето отделение има печат. Не кажа. Си взема и со печат и си го залепи на зид. Не, в албумът си го залепи, брат. Ама второ по име. Трето. Го гледате ли това? Да, можем да ги подхванам сума. Еве, и аз ще го кажа мой ангел. Ако я гледам, чекам да го отворя. Здраво. Да, волко време да ги отваряш с това. Се скина. Кай сте бе, дечки. Сакате да ги видите моите нови Ангел пати. Ди Мария, Шо е? Ше, дечки, добро ли е? Добро ли е? Дупликато ли е? Де да видим? Добро ли е? Айде видиме. То е Мбапе! Ами я го добив. Не е Мбапе. Да, ама нямам дупликат. Само един дупликат. Все това. Чекай, дай го. Един дупликат. Само имам. Я нямам дупликат. Пред да почнем да снимаме. Ели там. Ако ли тук да ги снимам? Не, яко. Ай сега. Ангел Ди Мария, 9. Айде. Следа... Не ги лепи. Да, бе. Не, я че ги лепи. Не, пробва отвори ги сите после лепки. Не. По-добре да и лепме, че не се загубят. Да, я ще отворим 10 после 5 евро. Ай, Ангел Ди Мария. 3, 2, 1. О, Келен Язър и... А от него залепиш. Дупликат! Ангел Ди Мария, сега го залепим. Ти, брат. Втори дупликат днеска. Чекай да го. Я че ги лепа. Какво дебело мислам? Така има 3. Не. Айде ги вземем картичките, да го пуснем видеото и доема нещо като... Не, куката, като не се навали. Чекай. 3. Дупликат. Ангел Ди Мария. 2 дупликата, деца. Ангел Ди Мария и Елин Халанд. Меркас. Как се вика? Меркас Турам. Да. Турам. 3-4. Ай сега да завъртим. 3-4. Сега да отлепим. Или да име кай мене. Кайте бе, далеко е. Кай, че седниме. Добро. Ай, че стиснам да прескокнува. Та-да. Ай, гудбай. Това е добре. И още Мбапе. На 23. Келиан Мбапе. И Влад ще го Другарите фърлим. на Мбапе, знаеш колко викат? Мбапе. И слушай, Влад цяло, че го фърлиме. Влад цяло сега ще го направим джубра, че го фърлиме. В главно. Ай, Сови. Ние не ги фръляме. Де пуща? Пущено е. Другарите на Мбапе, знаеш как го викат? Не го кажа това. Бапе. Сега деца прескокнува, потифруламе, се ще разфруламе. Сега ойме на ки дворът. За да разтовариме така. Да видиме. Да Да не бие по-отгоре.
дават неичко, но вак си превиткат. Добре, айде, чао. Ай, са... Не, чао. Ай се гледаме. Ай се гледаме за 5-10 минути. Sada. Dava se za sekunda, da. Ajde se gledаме за секунда. Гледаш ли на доме, бе? Брат. Сакаш картичка? Не. Сакаш ли картичка, другар? Не сака. Сакаш? Не Павлиш? сакаш. Ена го. Картичка. Ай, чао. Ние стигнам на едно место, обаче. Не сакам да отидем много е далеко. Много далеко. Ама пус. Колко ще не заследи, знаеше ме е сладко и сега че ни дава среча. Знаеш има среча? Мирисна го куче. Куче. Го мирисна. Айде. Добре, май. Сега гледай. Добри ли се? 3 карти. Добри. 3, 2, 1. Как от че и вият наопак ти се? 2 Мбапес. Дупликат. И вие го имам биче. Дупликат. Куче! Сречите ти я дай куче, шо? Дупликат. Кучето е най-добро. Ой, сега ни пана седмица, знаете дече. Ля, един дупликат. Сака? А за едно другарче навикна и оно има еле карти. Епа, се трейдаме, ако ги нямам некои, ако са дупликати и сега чуеме дома, се предомислиме, айде. Да. Айде. Деца, продължиме с видеото. Халанд имаш ли? Да, че оставам Дамян. И аз съм на другата страна, ако Е, не сала. така яска. Я тук че биде. А? Чак вак тук че биде да не се гледа се кай живя. Може да ти А, отваря отваря. тази лена? Е, дай не това без това е дебело. Вие го няма. Може... Рафиня, ми требе. Некой? Ми требе. Го нямаш? Ай... Нати го. Не, го имам те. Ай са ви от вие някой. Вие ги имаш? Вие ги Да се имаш? трейдаме. Да, за Рафиня. Вие ги имаш ли? Ми треба Рафиня, ме. Рафиня го добиш деца. Ай, още ми спад. Рафиня е по-мене най-реда. Може се. Най-добър футболер, не. Не е най-добър. Тук Ламино- най-редък по-мене. Не. Не е най-добър. Я го имам. Бабо му това. Ако добиете до полката, ще ми дадете мене. Я ще ги дам, че трябва. Абе, седмицата! Роналдо и седмицата ги няма. Това е Бог. Що добият са моите? Кой ти е? Тройка. Тройката го Роналдо имам, имаш вземи ли? си го. Роналдо имаш ли? Я тройка ги имам. Може ме тройка я няма. Може да няма. А, тройката вземи. Дупликат ми е. Твой 11-та. Не мене. Кенам, Луис, 49-ката. Предпоследният. Арда Гулер, го имам, нати го. Арда Гулер. Халанд. Го имаш ли? Леле, си те така. Слушай. Ще ми го дам. Халанд, не. Халанд я го имам. Да, не. И я го имам дупликат. Пейската и Ембапе. Пейската? Де да го Я видим, имам кой е пейска? Я имам пейската. Може да се трейдаме. Ама откайте ми го. Ау, От твоето му. как че ми трябва. Он свари, моите ги отваря. О, Меси! По-добро я. Залепи го. О, и Рео Леон. И вие го. Добре, два в него говориш. Айде, деца. Кристиано Роналдо ти го Аз добих. брадък. Дечки! Кристиано Роналдо. Ще го залепам. И я го доби Роналдо. Дечки, леле, 2-9. Дечки, 2-9, они да. мислите, че Меси е по-добър от Роналдо. Пишете в коментари кой е по-добър, Меси или Роналдо. Пиште. За мене Роналдо. Да, с него. За назвайте се. За Аксо Меси. Лале, бедо! Имам 60 Халанд. Ама комшията, и 60 не ако деветки, мислите деца от 38 отделението, ако ми 20. гледате. Килиан Мбапе го има, го сакаш. Я го се. Нати Освен я го имам. го имаш дупликат. Забравяй го. Айде. 3 двойка.
Ти бакс. Пейс. Я имаш пейс. Да. Ти имаш ли? Окей, това е. Роджиго, 16. Ангел, да има... Вие мисля дупликати 2. Мисля, канал 16-та. Я, мен ми трябва. 40 мица да го залепим. Имам 16 тона. 30 проба имаш ли? Ти имаш. Кой? 40 ветката да го 31, сега чуя. 31, виж сега имам. Да, имаш. Да, е. Я имам. Трябваме 5 часовницата. Аз съм до последните 2 карти, дечки. Ага. Не бе. Я мисля за албума отлепени. Последни Ето, 2. добив още един Рафил. Може уж две Бива. Рафил. Бил. О, 26-ка! Деца. Го нема. Ай се. Ако... Де ви има моите кутия да Хаунд, не са 2 хаунди и Я 30. елго хаунд. Леле, гледам джубре. Кой го взема? За... Херикейн искам. Дали... Я вие пробите 8 година. Вие? Как? Не е вие. Къде? Пробите Херик 8, кой Кейн. ги има? Кой е Херик? Чакай. Кейвън. Аз Кайте. може да видим кой ги има. Може? За вие? Да. Не, Не, еве го, тия еве го. картички. Завиете се Може да трябва. видим кой супер. дупликат имаш. Само да ги видим. Вие мисля какво нямам. Кой? Вие мисля какво нямам. Да, ми я го нямам. Да, го нямаш, мисля. Го имам. Може 24. Дай четвърка за кой? Кой са? Рафел, Ще се що е 39? Кой са? Ще се развие. Гледай какви е така имаш. Си пойте. Рафиня да го залепим. Трябва да разгледам ако е. Може и кето. Не кето е бър. Що брой Рафиня? Десетка имаш, Сега брат. не. 14-ка. Цена ти го, Рафиня. Кой добив? Дупликат е. Да ти покажем сите я с кой ги няма. Голям 2, Тай са моите са. голям, голям я 2, Са моите. големия Ги влак, потрошиме ли? голям я 2, Мисля има. Я вие сите ги нямам, да знаеш. Сите, не е От вие ги нямам. А как ще се трега, не знам. Че да дам, тази сетка ти за вие сите. Що? Тази сетка ти за вие. Леле! Три дупликати на една. Сакаш? Зависит. Зависит. Леле! Три дупликати на една. Окей. Айде, колко ще му давам Рафиня? Вие си мой. Мисля. Да. Вие ли си мой? Лев Шаров, 42. Да, вие си мой. Сам мой стил. Или вие си твой? Висок съм. Я отворив ли? Я отворив 20 мица. Я има в гола. Колко Астрина? Сега Ай, са отнато е. Накай не е завъртено. Гледай, те аз отвориш трябва ли, сега сакаш? много да залепя. Къде си? Чек 10. Я последното отворям за светя. ла те последно. М? Ила. Това. Това 4 отворена. дупликати. 42. 42. Я имаш ли? Може ли? Не е дупликат. Я 42. Ето дупликат 42. може Ти ли? добър. Дай му го, дай му го. Вие може. Може. Може 42. Дай му го 3 двойки. Добив Дейвидсън. За кой го сакаш, бе? Отбери си, за кой го сакаш, бе? Отбери си, за кой го сакаш, бе? От сите тия отбери си, кой го сакаш. 36 крием, не. От има 2-36. Исто. Прави го имам, на. Тия ще го вземеш, ще евро. 19. 30 ще го вземеш. Ничко, поима още 20. Да, Сега? Утре. Утре. Или днес? Не, утре. Доволно е. Тройката, голямо има. Кристиано Роналдо! Сели! Може Меси. За кой?
За Рафиня. И някой друг. Доро. И за Да видим. Делан Райс. Не, ти е слаб. Слаб. Кой? Делан Райс, кои? Вие? Не, Вие, че ми треба. Вие е по-слаб. Ай, со вие два. Не имам 36-ката мисля. Де види? На немаш. Негден На тия. На немаш. Да, ама негден тук имам. Може ли на коя мастика? А немаш да ми е най-сега. За някакви Вземи. картички. Ама Ай, слаб е, не е реди. Типа една една карта. Няма им да. Дамян, нема. Ай сега. Еми, яке меси сега, не го давам за малца. Те са вие най-слабият, вие най-слаб. Меси. Най-слаб. Вие най-слаб. Вие Реал ги победи. Не, ама не редок, не сакам за место. Ги. Наместо во, Кой сакаш друг? во. Чекай, дали го имам право. Вие двете и во. Вие трите за место. Ако сакаш. Ама ги имам 4 двоеките. Па то ги 40 минути. 40 микта я имам. Го немаш. Айде ги тия за место. Айде. Добли трейд. Трейд. Скам. Скам, трейд. 3 за 1. Скема. Дамян те скема. Не ме скема. 3 картички за 1. Не е скем. Сакаш пола от моите мастики за 2 картички. Да. На него му вика. Който е. Чекай. Нали умре? 8. Петката. Имам петката. 9 сърс. Петката? Петката имам. Я нямам. И я нямам. Ето ти 3 мастики за петката. Сакаш? Я си мастики за 3 мастики за петката. Сакаш? Как сакаш? Я сакам, ти дали сакаш? Чекай да размислям. Дай. Да скак. Чекай, че И цял албум, ако го напъдиш, нищо не добиваш. Да. Вече трябва да имаш само. Не, и ако го напъниш, Но тук е. я напъни албум. А некој дете го залепи со печето. Шо? Некој дете имаше со петоча, му го залепи. Може и Димитри. Ето ги вие сите. Ето ги вие сите. Сите се слаби. Слаби. Ето ги вие сите за неколко. Чекай. Да видим за кој се трейдаш? 5. За кој се трейдаш? 20 Ти имам са ли? най-слаби, само ва. Ага, слаби. 20. Я че ти я дам сето котия за вие двете. Ще е по-умно. За тия двете. 4, Па 6. може. За вие трите. За кой? За вие Да. Може. Плюс... Още... Не, 5 карти за 20. Да, добра е, след котия добиваш дупликати. За вие. 4 на 4 бе. Ти са слаби. Не баш. Вие може би, че го вземете. Вие би го вземал. Я не И знам кой се друг? кой се. И Халан би го вземал. Па 4 са. И Таман 4 на 4. И аз му имам 17 котия. 44 са. 20. Го имаш ли? го има. Рафиня. Ако не ти трябва да. Да видим, може да ги видим? Да. Да видим я кой не ги, я го нямам. Вие ги имам. Чакай тук сега и да върза албум от Еги Да. днешно. Вие го нямам. И да видим дали можем се А трейдим. пред да ги справяте, видите, но някой да е пъне. Да, са мастики или нещо. Може? Да, вземи.
Четири. Кой се да прави бълчиня с омастка? Ян. Я знам. И аз знам. Яна. Вие не знам да. Кой го прави? Не, тук да сам После заедно цел джубрите го фръгнем на акант. Вие колко картички си? Много, не? 4,6 го имам, дай со друг се трей, да му ти го побарав. Да. Да съм да видим. Не ти го. Колко картички Со- нямам. Чекай. 26 имам ли? Имам. Чекай, може да избрам. Па дай со друг 4. 2, 3, Ти го врачам 4, 4,6. 6, 7, 8, 9, 50 го имам. 10, 11, Мислам, 12, 13. Ще ги дам вие сите. Не, таман е върджеска се трейдаме. Ако ли Ама само не. още едно да се трейдаме? Ясите. Яй ти? Уху. Защо? Има много. Окей. Леко. Рафиня. Мбапе. Човак по 2 си. 47 имам. Замена направим от я го имам Деветка. 46 като дупликат. 40. Халанд. 31. 31-ка. 31. Кой друг сакам да ти го дам? Зависите. Още един Мбапе. Още Зависите. един Мбапе. И още един Мбапе. Ау. Пейзка. Зависите. Ева и 6. Кай 37 са? И 25. Зависите. Не. Вие са повече от тия. Не. Вие. Вие ще ти го дам плюс. Още един Халанд. Не. Вие ще ти го дам. Вие ще го дам. Вие ще ти го дам. Вие ще ги дам. 30 про. Антонин Джимис. Вие ще ги дам. Ще по-малко взема. Таман. 42. Вие ще А ти го го дам. имам, И Вие ще Моят ти го куп дам. някакво беше И Вие ще ти го дам. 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 И Вие ще ти Ги го имам дам. за два дупликата. Вие сите за Да, не е моят. пет от тия карти. Беше малко по-малко. Малко по-голям. Шо? Моят купва. Не беше малко по-голям. Вие това. Халанд и Ангел Ди Мария са твои. Дамян, сакаш вие сите карти? Добро. За 5 сакаш? За Ето ти да. 5 такви, защото ги нямам я. Дай да ги отбера. Сега. Чакай тук. Ай, сега лепите за последно. Да, бива. Е тук. За последно ги лепиме и си ги снимаме албумите. Вие го има. И си ги снимаме албумите. Ай сега, че и почекаме ви 20. Ай сега още петите да ги залепя и ги снимаме албумите. Чекай. Деца, го правя моят албум. Да го видите. Добро, сега 20 карти. Я по 20. Лепи се. Още малко, 20 мислям карти ще ми фала. Миналото 18. Кой го сака? Ангел Ди Мария, дупликат, пише в коментар. Ай сега чекай на Ацо. Дай го да ти го покажа. Да го покажа на Ацо. Ево го на Ацо и я го насвари. Албумът. Много му е як. Ти имаш дупликат десетка? Десетка. Я по десетка, 19. Не. Мисля, че имам. И отва можеш военно да си убиш. Тресоте. Чекай, я твоят. Ока. Яка ми го видят Го надам на Исифов. моите добойкати. На братото. Ако сакат да ги добият всичките вие карти, нека Нека се Лайкнат. лайкуват, нека се сабскрайбват и И нека нека пишат пишат. коментар. И нека шерат на некой. Да. Нека шерат и че ги дайме вие карти за фри. Да. Ако стигнем до... До... Не. До
до 130 субскрайбери. Сега имам 112. Чекай сега. Его отворят. Гледай, брата, и моите маси ги собери. Не бе, ти не ми ги дай твоите маски. А, как не ти? Моите мастики! Чекай да го... Гледаме го нокта, дечки. Да, он моят дупликат. Че даеш ли 19? Тема се. Хайде, чао! Деца, още една фактура. Кой сака фри вие сите карти да ги вземе, ще му се дупликат на приятелът Александър. Нека пише в коментари, нека лайкте, да има 30 лайка, 50 лайка, 10 шера и 130 субскрайбери. И Ще ги даваме, че снимаме видео как ги даваме на рандом човеци. И пръвен, ако на YouTube има айля коментари, найдете ме на Instagram и кой пръв, че им напише поръка, Влалка Вадърци, кой пръв, че им напише поръка, ейки. Или чуеме на непознати луѓе или дедовци и само сакаш ли карта? Не, на деца. На деца. На деца. Добра, айде, чао. На деца от 1 до 9 отделение. Да. Ги даваме. Добра, Или от айде, първото. чао. Ай, чао. Ако сакате да гледате повече, гледате